Здравейте, аз съм Симеон Владислав Нинов от 3 клас и ще ви представя Райското пръскало. Райското пръскало е най-високият и постоянен водопад в България и на Балканския полуостров. Висок е 124,5 метра. Водопадът е постоянен, защото през цялата година не пресъхва. Намира се в Стара планина под най-големия и връх Ботев. Обявен е за защитен природен обект. Част е от Национален парк Централен Балкан. Също така е част и от Пръскалската река. Пръскалската река води началото си от вечният снежник под връх Ботев. Също така Бяла река е приток на... Пръскалската река е приток на Бяла река. Природата във водопада привлича много туристи. Скалите привличат много скални катерачи.